Агенция Шумена представя на вашето внимание масивен двуетажен имот в град Шумен, квартал Дивдядово, построен през 1981 година. Тухлана плоча, здраво и надежно строителство от времето, когато се градеше смисъл за поколения напред. Общата разгъната, застроена площ е 208 квадратни метра, разположени върху 727 квадратни метра двор, равен, поддържан и с отличен потенциал за градина, барбекю зона или място за отдих. Първият етаж представлява голямо мазе с коридор и 3 самостоятелни помещения, сухи, просторни и подходящи за склад, работилница или дори фитнес. Вторият етаж е ремонтиран преди години с сменена дограма и приятна естествена светлина през целия ден. Към имота има масивен гараж и таванско помещение, което може да се използва като кабинет, ателие или допълнителна жилищна зона. Това е дом с дух, стабилност и потенциал, готов да посрещне своя нов собственик и да се превърне в уютно и вдъхновяващо място за живот. Агенция Шумена – вашият доверен партньор в света на недвижимите имоти.